Българската певица Мариана Попова е родена през 1978 година в София. От 11 годишна възраст започва да се занимава с народно пеене и танци. По-късно записва поп и джаз пеене в Нов български университет. Истинската популярност идва за нея, когато през 1996 година става вокал на небезизвестните Коко Мания, спечелили сърцата на мнозина с хитовото парче «Ти не дойде». Любопитен факт около музикалната й кариера е, че печели конкурса за бек вокалистки на шоуто на Слави, но остава там едва 3 работни дни. Това, което определено я прослави още повече, е участието й на конкурса Евровизия в Атина през 2006 година с мегахита «Летни край», където се включва и Азис. Тази колаборация се оказа доста сполучлива, въпреки че мнозина противници на поп-фолка остават възмутени. Въпреки всичко, няма човек, който да оспори гласовите данни и на двамата. Дебютният албум на Мариана излиза през 2008 година. Неговото заглавие е New Religion и вътре са включени 11 песни. В него има и дуетни парчета с Орлин Горанов и Миро. През 2011 година тя издаде втори дуетен албум, който носи името «Предай нататък». Вътре участие взимат Орлин Горанов, Васил Найденов, Васил Петров, Тони, Искрен Пецов и отново Миро. Интересно видео от промоцията на албума и интервю с певицата по този повод можете да видите на страницата на Music Space TV. В момента Мариана Попова е жури в едно от най-гледаните телевизионни музикални предавания у нас. Тя не спира да ни изненадва с непрекъснатия си творчески заряд и определено ще следим с интерес бъдещите изяви.